Какво става, хора? Аз съм Сърдар Хобил. И днес ще ви покажа как да си направите снимка в YouTube. Опс. Да, защото вие не знаете къде ще влизате и ще... И влизаме тук. Ще го влезе тук. Тискаме. И тискаме управление на профила ви в Google. И влизаме. И да. И отиваме в лични данни. И тук тискате снимката. И да. И тук ще ви напише правене на снимка, избор на снимка. Ще избера правене на снимка и ще бъдете. Ето. И то ще бъде. И тискаме ОК, ако искате отново, ако не ви се е получил. И приемам. И снимката на подблизкия профил се... И ето ми го вече. Едната снимка. И влизаме тук и виждаме снимката ми. Ето. И ако ви е помогнал, дайте палец нагоре и се абонирайте. Бай-бай.